Ако ти е трудно да поставяш граници и да казваш не, това не е защото си прекалено добра. Казваш да, но искаш да кажеш не. Отстъпваш и изпитваш вина. Влияеш се от другите и така не можеш да поставяш граници. В психологията това означава, че вътре в теб има страх. Какво ще кажат другите? Дали ще те одобрят? Това е свързано с страха на отхвърлянето. Може би си се научила, че стойността ти зависи от това какво ще кажат другите, от мнението им и така предаваш себе си, за да не ги изгубиш. Енергийно това означава, че смаляваш себе си и потискаш силата си да бъдеш удобна. Блокираш това, което искаш да преживееш, сякаш не вярваш, че заслужаваш да поставиш себе си на първо място. Промяната идва, когато започнеш да работиш върху тези модели в дълбочина. С приемане, с самоуважение, да се върнеш към себе си, към силата си, да си свързиш душата и с желанията ти. Когато се почувстваш безопасност да бъдеш себе си, тогава ще осъществиш всичко, което желаеш.